Државите што минуваат низ етапата на транзиција, главно лоцирани се во Југоисточна Европа. Повеќе од 3 децении се детектирани како извор на сивата економија, криминал и корупција. Последните примени членки во Европската унија беа Романија и Бугарија. Тие денови се соочени со холандско вето за влез во Шенген зоната поради корупцијата и регистрираниот организиран криминал. Професор Татјана Дронзина е професор на Софискиот универзитет Свети Климент и Охридски. Таа во исто време и дел од Институтот за организиран криминал, за кризен менеджмент поточно. Господја Дронзина, Бугарија речиси 2 децении е членка на Европската унија. Во речиси првите неколку години од членството се соочуваше со драматични случаи со организиран криминал и корупција, дури земјата беше под подлог мониторинг. Каква е денешната слика во Бугарија? Би било лъжа да кажа, че сме се справили изцяло с корупцията, но вече ги няма драматичните случаи, за които вие говорихте. Беше прието едно законодателство и различни закони бяха променени, които до голяма степен препятстват извършването на корупцията, но вие самият знаете, че установяването на корупцията е много трудна работа и много труден проблем. Ето защо аз бих казала, че напоследък имаме драстични случаи, които са не толкова на корупция, колкото на лошо използване на еврофондовете, например като некачествено строителство на магистрали или некачествено строителство на различни други съоръжения, което отново предполага лошо използване на еврофондовете и може би корупция, защото навярно част от тези средства са присвоени. Но за сметка на това вие пък виждате, че имаме един бурен политически живот с много избори, които не позволяват на една корупционна клика да се укрепи. Опозицията винаги е на страната на разкриването на корупцията, така че може да кажем, че многото избори имат и една добра страна, а именно не може да се установи една корупционна клика, която да се установи за години и да се укрепи за години в държавния апарат. Брисел ги замрзна на одреден период европските фондови токму поради детектираните слабости и во делот на корупцијата и криминалот, но споменавте дека многу често во Бугарија се менуваат владите. Дали е тоа резултат на спрегата меѓу подземјето, политичките елити и судството? Няма съмнение, че сенчестите елити и връзката им с политическите елити имат нещо общо с цялата тази работа. Аз обаче бих го отдала по-скоро на един друг фактор, а именно на липсата на консенсусна култура на българските политически партии и парламентарно представени политически сили. Културата на преговорите е нещо, което се изгражда в продължение на десетилетия и както вижда се, оказа се, че в България ние нямаме. Но ние не сме единствени уникален случай в Европа. Спомнете си колко пъти ходиха на избори испанците и ще видите, че и в други страни на Европейския съюз културата на преговорите и културата на коалициите липсва. Така че аз по-скоро бих очертала като едно голямо предизвикателство пред българското общество и пред българските политически сили изграждането на културата на консенсус, изграждане на културата на коалиции, изграждане на културата на компромиси, нещо, което очевидно ще ни бъде необходимо нататъка. Българският избирател това каза. Искаме да управлявате в коалиция. Политическите сили казват, не, няма да управляваме в коалиция и от тук идват колизиите, т.е. проблемите, които вие виждате в българското общество. Како да се сузбие криминалот кој станува очевидно главен проблем не само на земјите претенденти за членство, туку и на земјите кои веќе се дел од европското семејство? Да, за голямо съжаление, всичко, което видяхме през последните години, включително и ние документи, които изтекаха от Лики, вие си спомняте, ни показаха, че световната икономика е затънала в корупция и при което това не са само бившите социалистически страни. Освен това, ние говорим в момента за корупция, но нека си спомним, че когато Италия в началото беше приета в Европейския съюз, те също вместо да гледат телета, си рисуваха телета от картон, защото така беше по-евтино.
Ето защо аз мисля, че ние имаме нужда, всъщност вече имаме едно добро законодателство, но от тук нататък имаме нужда от една гражданска култура, която гражданска култура да каже не на корупцията, която да проявява нетърпимост към корупцията. Бугарија е центарот на руското разузнавање за регионот и дека оттаму се организира и води хибридна војна на Балканот. Дали постои спрега меѓу старите и новите разузнавачки оперативци? България е център на хибридните войни, хибридните атаки и подривната дейност, да го кажем така, срещу останалите балкански страни и срещу, в това число и срещу Македония. Вие знаете, че България не отдавна изгони едно голямо число служители на руското посолство и за това бяхме осъждани от кого ли не, бяхме заплашвани от Русия, бяхме заплашвани с какви ли не мерки, но българското правителство показа твърдост в тази насока, твърдост, която аз му пожелавам и в други насоки, защото не във всички насоки проявява такова постоянство. И в крайна сметка нещата може би станаха по-добри, защото откакто ги няма въпросните служители, които бяха няколко десетки, като че ли руската хибридна война позатихна, което не означава, разбира се, че е спряла, защото и в последните седмици ние сме свидетели на една хибридна атака срещу България, а именно чрез замесване на нейното име в експлозията на Керченския мост. Едно абсолютно незаконно съоръжение, което против волята на Украйна свързва част от Украйна, т.е. Крим е част от Украйна, с територията на Русия. Во Софија подолг период ги нема оние драматични слики на ликвидација на бизнесмени, политичари. Не, това остана в миналото. Имахме... Но како вие би реагирале кога ќе слушнете констатација дека Бугарија е заробена држава? Сега, България е една държава, в която, както знаете, беше близък сателит на Съветския съюз. И за голямо съжаление продължава да бъде едно от най-слабите звена в Европейския съюз поради зависимостта си от Русия. Ние имаме една зависимост от ядрената енергетика от Русия, имаме в областта на нефта зависимост от Русия, имаме в областта на газа зависимост от Русия, т.е. ние сме в една такава блокада. Но аз вярвам, че в момента заедно с Европейския съюз и с диверсифицирането на импорта, на вноса на енергоносители, зависимостта на България от Русия ще намалява. България, да, продължава да бъде зависима, да, ние продължаваме да имаме руски проксита в България, включително и цели медии, които работят за Русия, защото са платени от нея. Има много свободни пари, които се движат и които свободни пари точно позволяват да бъдат заплащани на тези проксита. Има много хора, които са възпитавани в продължение на десетилетия на преданост и лоялност към Русия, без да си дават сметка, че Руската федерация на Путин днес е нещо съвсем различно от Русия през 1878 година. Почитуваме ви, че следите разговор со професорката Татјана Дронзина од Софијскиот универзитет Свети Климент Охридски. Професорке, малку ќе се префрлам на македонско-бугарските односи. Како вие ги доживувате и ги коментирате овие топло-ладни пораки на релација Скопје-Софија? До кога Бугарија ќе води ваква политика на тврда позиција или ќе ги прифатите условите на Софија, или нема зелено светло за отворена врата на Северна Македонија кон Европската унија? Ще ме прощавате, но аз не бих поставила задачата, този въпрос точно по този начин. Истината е, че от евроинтеграцията на България и на Македония и от добросъседството на България и на Македония има кръгове, както във вашата, така и в моята страна, които губят. И тъй като вероятно ще ме попитате кои са тези кръгове, аз ще го кажа направо. Това са кръговете, които са свързани с бившите комунистически елити. Това са кръговете, които са свързани в момента с Русия. Това са кръговете, които са свързани с корупцията. За съжаление и България и Македония в момента изживяват
ситуация, в които се разбуждат най-примитивните инстинкти на двата народа, би го нарекла по този начин. Аз мисля, че отношенията между България и Македония имат една формула и трябва да имат една формула. Ние имаме общо минало, имаме различно настояще и ако е рекал Господ, ще имаме споделено бъдеще в Европейския съюз. И освен това бих добавила и още нещо. От липсата на евроинтеграция страда както България, така и Македония. Всеки, който познава публичния живот в България, знае много добре, че аз съм един от яростните противници на това да бъдат съставени българо-македонски исторически комисии. Защо съставяме исторически комисии? Ние спорим за Самуил и за Гоце Делчев, докато пред очите ни расте едно поколение, което точно след 10 години, ама хич няма да се интересува дали Гоце Делчев и Самуил са българи, македонци или са марсианци. Расте едно поколение, което ще иска широколентов интернет, което ще иска да пътува в света, да получава добри пари и да стига до 4 часа до черноморските курорти или респективно до Охридското езеро. От тази гледна точка бих казала, че аз бих се радвала да съставиме комисии, които са свързани за развитие на инфраструктурата между България и Македония, комисии, които биха обсъждали подобряване на интернет връзките между България и Македония, комисии, които са свързани с обсъждане на климата, защото промените на климата са голямо предизвикателство и пред България, и пред Македония, а не да съставяме исторически комисии. Професор Дронзина, пред година и половина имате изјавено за бугарски медиум дека Бугарија речиси 3 децени не успеа да ги каже своите јасни позиции и да каже што всушност бара од Македонија. Точно така. И продължавам да мисля, че е така. България всъщност трябва да каже ясно какво иска от Македония. И да го каже по един начин, по който е разбираем и за македонците, и за Европейската комисия, и за всичко останало, и за всички останали. Аз не мисля, че точно това, което е формулирано като в момента от правителството, е онова, което касае жизнени интереси на българите и на македонците. На македонска територија, но и на бугарска територија, овој период се отвараат културни центри. Кој кого провоцира со ваквите постапки? Аз отказвам да коментирам тези случаи и ще ви кажа защо. Защото това не е истинското отношение на българите към Македония, нито на македонците към българите. Истинското отношение на българите към Македония, когато ходя по македонските улици и хората ме поздравяват и ми се радват, когато аз се радвам на македонските си гости, когато говорим с вас без преводач, когато студентите ни работят заедно, когато харчиме заедно пари и когато заедно се виждаме. Това, което се случва с актове на изолирани, вандализирани групи от вандали и хулигани, които желаят да станат известни за чужда сметка. Тоест за сметка на проблемите, които се появяват в нашите отношения. Има си македонска нация, има си македонски език, има си македонски идентитет. Македонска идентичност, да го кажем както се казва на български, но вие ще го разберете. Както аз казах, формулата ни, работещата ни формула, имали сме общо минало, имаме различно настояще и трябва да го признаем. Да, имаме всички тези факти. Надявам се, че всичко това няма да ни бъде пречка, за да имаме споделена европейска идентичност в бъдеще. Благодарам за издвоеното време. И аз благодаря за възможността. Пожелавам на всички ви живот и здраве. Поштовани, че следете разговор со универзитетскиот професор од Софискиот универзитет Свети Климент Охридски, професор Татјана Дронзина.